Здравейте, аз съм Йоан Александър от 10 Б клас на Националната гимназия за древни езици и култури. Днес ще рецитирам първите 10 стиха от епическата поема на Омир Илиада. Както вероятно знаете, поезията има определена структура. Структурата на Илиада се нарича дактилен хексаметър, което означава, че всеки един стих е изграден от 6 стъпки, или дактили. Дактилос означава пръст на старогръцки. Като тези стъпки се определят от дължината на срижките в тях. За разлика от български език и съвременния гръцки език, гласите на старогръцки могат да бъдат дълги и кратки, и също ударението не е силово, т.е. ударението не се определя от това, че просто една сричка е по-силна от останалите, а е мелодична. Има различен тон от останалите. На старогръцки език има 3 тоналности. Висока тоналност, ниска тоналност и падаща тоналност. Те може да са означени малко по-различно в този текст, в сравнение с начин, по който аз ще го прочета, защото тук са означени така, както бих се произнесли в обикновена реч. Обаче, заради начина, по който се рецитира поезията, то не винаги съвпада напълно с начин, по който думите биха звучали по принцип, не в стихотворна форма. Така, интересното нещо, което се забелязва в края на всеки стих, е, че има една и съща тоналност, която кара целият стих да не звучи като завършена мисъл. Всеки стих звучи сякаш не е последния и следователно има още нещо за казване. И така всъщност рапсодиите в древността са карали хората да искат да продължават да слушат. Мени найдет хея пелея дьо Ахиллеос уломенен хемирия кайой салгетeken Pollas diptimus psukhasaidi proiapsen Heron naudus de heloria teukekinessin Oion noisite pasidios de telegetobule Exhudeta proda diaste tenerisante Atreideste Alexandron kai dios Achilleus Distars poeteon eridictione kemacestai Letus kai dios hios fogarbasilei colotes Nus onan astraton no secacen no le conto de laoi